Знаете ли, че Перник има свое Чикатило? Историята започва още от детството му. Той е тих, затворен и трудно се вписва сред другите. В училище почти няма приятели. Наблюдава света, анализира, стои на страна. Контактите му са малко. Детството му е изпълнено с наблюдение, мълчание и едно нарастващо чувство за несигурност. С времето в живота му се появява епилепсията. Медикаментите започват да оказват влияние, бавно качва килограми. Подигравките на съучениците не са постоянни, но са достатъчни, за да го затворят още повече в себе си. Той не отвръща, запомня, усвоява силата на тишината и наблюдението. След училище навлиза в андерграунд средите, свят на заеми, услуги, зависимости и мълчание. Започва да се движи в голяма престъпна група. Там няма място за слабост, няма втори шанс, няма излишни думи. Той остава в сянка, слуша, анализира и преценява. В този период до него е Николай Христов, Хайо. Според свидетелства и разследването, Хайо е най-близкият му човек, довереник, почти като брат. Двамата се движат заедно, споделят информация и планове. Връзката им е дълбока и истинска. През февруари 2008 година Хайо е застрелян. Той присъства на сцената и вижда всичко. По-късно твърди, че не е стрелял лично, а само е наблюдавал. Това убийство променя всичко. Светът около него става по-опасен, а той по-хладнокръвен и пресметлив. Следва убийството на Биляна Кръстева. Причината е финансова. Заеми, неизплатени сметки. Тялото й е заровено край Лесковец. Действията му вече не са импулсивни. Те са преценени, внимателни, хладнокръвни. Следва Кирил Христов, багера. Прострелян пред дискотека, тялото му е изхвърлено на сметище. Мотивът е финансов и стратегически. Действията му са планирани, без афект или хаос. Също така негова жертва е Цветелин Карпузов. Тялото му е заровено край село Планиница. Причината е свързана с финансови отношения и заличаване на следите. Вече се очертава логика. Хора от обкръжението, които знаят твърде много или имат дългове, стават жертви на неговата стратегия. През цялото време той остава в сянка. Не винаги е физическият извършител, но е част от всяко решение. Наблюдава, насочва, контролира. В този свят това е достатъчно, за да оцелееш и да имаш влияние. Арестуван е малко преди да напусне страната. В съда признава убийствата на Биляна Кръстева, Кирил Христов и Цветелин Карпузов, но отрича да е стрелял по Хайо. И когато се разследва организираната престъпна група, известна като Килърите 3, в която е участвал, той започва да дава показания. Според разследването, той описва подробно вътрешната структура на групата, механизмите за контрол, прикриване на следи и избор на жертви. Показанията му се използват от прокуратурата срещу членовете на групата, а съдът отчита сътрудничеството му и намалява част от присъдата му. Името му е Станислав Ангелов с прякор Сиси. Ако искаш да навлезеш в света на истинските криминални истории и тайните на сенките, последвай ме в TikTok и YouTube. Благодаря.